Обещавам се да пазя каноните на светите апостоли и на светите седем вселенски и на благочестивите поместни събори, които са узаконени за запазване правите повеления. Колкото канони и свети наредби са определени в различни времена и години от истинските поборници на светата източна православна вяра, и за всички тях с това мое обещание свидетелствам, че ще ги пазя крепко и ненарушимо до края на моя живот. Всичко, което те приеха, и аз го приемам, а от което те се отвърнаха, и аз се отвръщам. Обещавам се още, че ще пазя и твърдо ще поддържам църковния мир и усърдно ще получавам поверените ми люде. Аз по никакъв начин в нищо няма да мисля противно на православната източна вселенска света вяра през всички дни на моя живот, като ще следвам във всичко и ще се покорявам винаги на Светейшия Патриарх и на Светия Синод на Българската православна църква и ще бъда съгласен във всичко с преосвещените митрополити и епископи, моите братя, според божествените закони и свещените правила на светите апостоли и на светите отци, вседушевно ще имам към тях духовна любов и ще ги почитам като братя. Обещавам се, че със страх Божий и с боголюбив нрав ще управлявам повереното ми стадо и че с всяко усърдно старание учителски ще го пазя от всякакви ереси, суеверия, секти и богопротивни почитания. При това обещавам, че нищо няма да правя по принуждение, макар и от силни на деня или от множество народ, ако и със смърт да ме заплашва. Когато ми заповядват да сторя нещо противно на божествените и свещени правила, нито да извърша литургия в чужда епархия или всенародно да проповядвам или нещо друго свещено да извърша без волята на архиерея на епархия. Още се обещавам и за това, че когато Светейшият Патриарх и Светият Синод благоволи да ме повика на някой събор с моите брати архиереи, аз без всяко извинение и дума ще отида на събора. И ако биха пожелали някои силни или народно множество да ме задържат, аз съм длъжен да не се противя на заповедта на Светейшия Патриарх и на Светия Синод. Още се обещавам, че няма да приемам странни обичаи в църковните предания и установления, но ще пазя всички предания и чиноположения на източната православна църква неизменно, съгласно и единомислено със Светейшия Патриарх и със Светия Синод. Като заключвам с кратки думи, аз се обещавам и изповядвам, че се считам длъжен да пазя неизменно всичко определено в устава за управлението на Българската православна църква, Българска патриаршия и ще постъпвам по всички поръчения и наредби на Светия Синод и каквито занапред ще бъдат отредени със съгласието на Светейшия Патриарх и на Светия Синод, по които усърдно ще се старая да изпълнявам заповяданото със всяко послушание, като във всичко ще диря само истината и правдата. Всичко това ще върша по съвест, без да служа на лицеприятие и без да се увличам от някакви страсти, но със страх Божий, като винаги имам в памет Неговия страшен съд и с искрена любов към Бога и към ближния, като поставям за крайна цел на всички мои мисли, думи и действия славата Божия, спасението на човешките души и назиданието на цялата църква, не търсейки нищо за себе си, но което е за Господа Иисуса. Обещавам се пред живия Бог, че като помня винаги страшните Негови думи, проклет е всеки, който върши делото Господне с небрежение. Във всяко дело на това звание ще постъпвам като в дело Божие, безленностно, със всяко усърдие, по крайните мои сили и няма да скланям на невежество. Но ако в нещо ми се случи да недоумявам, всячески ще се старая да търси разбиране и знание от свещените писания, от съборните правила и от съгласията на древните велики учители. Ако ли претърпя нещо, ако ли престъпя нещо от онова, което тук обещах, или се окажа непослушен или противен на божествените правила,
на реда на Източната православна църква и на Светейшия патриарх и на Светия Синод, или особено пожелая да отстъпя и по някакъв начин направя нещо в непослушание към Светейшия патриарх и към Светия Синод, тогава веднага да бъда лишен напълно от моя сан и власт, без всякакво извинение или дума да бъда чужд на небесния дар, който ми е даден от Светия Дух чрез възлагането на ръцете на посвещението. Свидетелствам още в името на Всевиждащия Бог, че всичко това, което обещах днес, го тълкувам в моя ум не инак, освен както го изговарят моите уста, и в същата сила и мисъл, каквито има тук написаните думи за всеки, който ги чете и слуша. Че всички тези задължения, за които днес се обещах, че ще ги изпълнявам на дело до последното си издихание заради бъдещите блага, потвърждавам с моето обещание. Нека сърцеведецът Бог бъде свидетел на моето обещание, че то не е лъжливо. Ако ли то е лъжливо и не е по моята съвест, нека същия той, правосъдният, да ми бъде отмъстител. А в истинското ми управление и действие нека ми бъде помощник сам Той, нашият Спасител Иисус Христос, комуто заедно с Отца и Светия Дух нека бъде слава и власт, чест и поклонение, сега и всякога и във вечни векове. Амин.